Здрасти, аз съм Деян и баща ми. Кажи здрасти, тати. Здравейте. Да, ето ми моя баща. И аз снимам за няколко пъти видео. И гледайте моя втори канал. Мистер Деян 72. И гледайте Мистер Деян 38 БГ. Да. Гледайте след някъде половин час. Гледайте Мистер Деян 72. И се абонирайте. И поставете палчета. Да, защото аз снимам хубаво. И на всички ще ги хареса. Но добре, гледайте след половин час Мистер Деян 72. Ще излезе ми видео. Ще снимам 5 над видеота в Мистер Деян 72. Тук снимам Мистер Деян 38 БГ много малко и редко, и защото баща ми редко излизаме и аз искам навън да снимаме. Но това беше Мистер Деян 72 и Мистер Деян 38, то каналът ми е, но бях Деян и тати. На всички чао! Тати кажи чао! Чао! Чао!